Кандидатът за премиер Асен Василев започна нови преговори с старите партньори за съставяне на правителство. Първо с БСП. Силно вярвам, че ще успеем да направим правителство, което да продължи да работи за интересите на България. Стигнахме съгласие да се изготви в много кратки срокове програма. От левицата останаха доволни, но признаха и грешките, довели до падането на досегашното правителство. Не подготвихме още от самото начало ясна програма с задачи и срокове. Промяна ще има и при комуникацията между партньорите. Нов начин на взимане на решения в коалиционния съвет с изграждането на секретариат. За поука и грешки от предишното управление заговориха от Демократична България, но излязоха с оптимизъм за бъдещето на кабинета Василев. Модел за координация и взимане на решения между мнозинството и изпълнителната власт. Потвърдихме нашата готовност да окажем подкрепа на мандатоносителят Продължаваме промяната. Както винаги сме казвали, за нас е важно страната да се стабилизира, да бъде излъчено управление. С бившият партньор Има такъв народ разговори няма да се водят. Вратата на преговорите остава отворена за отделни депутати от партията на Слави Трифонов. Поредната крайна позиция и точно в този момент нямаме нужда от това. Ако някой официално отправи покана към парламентарната група на ИТН да преговаря, вероятно ще се отзовем. Ако депутатите в групата Има такъв народ са в състояние да вземат самостоятелно решение, без те да са обвързани с решения, продиктувани отвън, са добре дошли на разговори. Индивидуално няма да отидеме, групата ще отиде. До достигане на необходимият минимум от 121 гласа Продължаваме промяната ще разчитат на независими депутати и на появата на нови отцепници. А от опозицията ги обвиниха в купуване на депутати. Представете ли си ние да беше обърната ситуация? И аз да викам по лаборатории, апартаменти, чужди депутати, да им говоря за принципи. Дали им говоря за принципи там? В момента става едно чудовищно купуване на гласове. Първият проучвателен мандат Продължаваме промяната трябва да върнат на президента Румен Радев най-късно в петък.